По-строги мерки в страната от петък, половин час преди полунощ. Какви са новите ограничения? Ще ви разкажем подробно за всички забрани, които влизат в сила. Пусата и у нас започва. Ето и другите водещи теми днес. Учебната година за учениците от 1 до 6 клас може да продължи с 2 седмици повече, защо просветният министър поиска удължаване. Днес, уважаеми, имате шанс да получите оставката на премиера Борисов. Парламентът каза не на ГЕРБ за свикване на Велико народно събрание и приемане на нова конституция. Пореден болничен абсурд. Часове наред близките на пациент не знаят в коя болница е. Вземат го и не могат да кажат къде ще бъде настанен. Уведомяват ги едва след смъртта му. Почина футболната легенда Диего Марадона. Аржентинецът си отиде на 60 години след сърдечен удар. Вие сте с централната емисия на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте. В понеделник на 25 ноември аз съм Даниил Михайлов. Нови по-строги мерки от този петък за 3 седмици. Те влизат в сила половин час преди полунощ на 27. Затварят се всички учебни заведения, кина, фитнес зали, кафенета, ресторанти и молове. Преустановяват се всички колективни мероприятия. Затягането на мерките доведе до протести и напрежение пред Министерския съвет. На фона на всичко това единственият лъч надежда дойде от Европейския парламент. Първите ваксини срещу COVID-19 могат да бъдат направени в Европейския съюз преди края на годината. Решението за по-строги мерки правителството взе след съвещание с Националния оперативен щаб. Ограниченията ще останат в сила до 21 декември. Извънредната епидемична обстановка се удължава до 31 януари до година. Още по темата сега от Александър Марков. Добър вечер, Сашо. Маркирахме накратко ограниченията, но в детайли какви са те? Здравейте, няма да има вечерен час, нито контролно-пропускателни пунктове. Мерките биват затягани, за да спаднат смъртността и заболеваемостта, обясниха здравния министър и Националния оперативен щаб. По същество мерките са следните. Преустановяват се присъствените занятия в училища, университети, образователни школи и всякакви центрове. Преустановяват се всички организирани колективни мероприятия. Удължава се забраната за работа на дискотеки, нощни барове и заведения. Ще бъдат забранени още посещенията в заведения за хранене и развлекателни заведения. Те ще могат да организират доставки по домовете. Затварят се всички нехранителни магазини. В моловете ще затворят. Те ще останат да работят само телекомуникационни компании, банки, застрахователни компании, хранителни магазини, аптеки и другери. Забраняват се вътрешните и външни екскурзии. Забраняват се посещенията на фитнес центрове и зали, както и организирането на спортни мероприятия за лица под 18 години. Спортните мероприятия за лица над 18 години ще се провеждат без публика. Преустановяват се всички културни мероприятия, с изключение на театрите, които ще могат да работят при капацитет от 30%. Забраняват се частните тържества с над 15 души. В търговските центрове стана ясно кои магазини ще затворят. Извън търговските центрове ще могат да продължат да работят кварталните магазини. Отворени ще останат парковете и молитвените храмове. Зеления коридор за възрастните хора за магазините ще се измести сутрин от 8.30 до 10.30 часа. Зеления коридор за аптеките ще отпадне. Мерките според премиера и щаба, дори в този си вариант, са едни от най-либералните в Европа. Вижте още. Мерките се въвеждат, за да бъдат подкрепени медиците на първа линия, обясни премиера Бойко Борисов. Доказан ефект срещу COVID-19 е само един. Намаляване на социалните контакти или карантина. Ние слагаме в три сфери, където според докторите най-бързо или най-много се разпространяват заразата. Мерките са сред най-либералните в Европа. Хората могат да се движат, да пазаруват това, което в другите държави става само ако се обадиш по телефона и кажеш искам да излизам днес. Здравната система ще получи шанс да реагира на високи ръст заболели, обясни премиера. Това е като наводнението. Когато извали огромно количество дъжд, не може да бъде поет от системите. И затова стават наводнения навсякъде света.
Целта на по-строгите ограничения е да намалят темпа на заболеваемост в период на няколко седмици. Целта е да се намали нивото на заболеваемостта, което ще настъпи най-рано към края на втората седмица от въвеждането на мерките и намаляване на смъртността, което се очаква между втората и края на третата седмица. Мерките ще важат до 21 декември, като тогава ще бъде решено дали да бъдат отхлабени. Здравният министър подчерта, че заповедта с забраните не изчерпва всички възможни конфликтни ситуации, в които може да има неясноти кое е забранено и кое е разрешено. Всичко, което не е включено в настоящата заповед, е разрешено. Тук сме написали всичко това, което е забранено. Мерките се прилагат сега, защото България е минала заболеваемостта от 600 на 100 000 души. 2000 медици са заразени, има легла, но няма лекари. Доставен е вече ремдесивир, 17 000 флакона. Подготвени сме за лечението, включително се разкриват и три нови центъра за набиране на рековалесцентна плазма в Пловдив, в Стара Загора, в Плевен. Знаете, че в момента има два действащи в София и един във Варна. Триседмични ограничения, приложени в Израел и други страни от Европейския съюз, са намалили в пъти нивото на заболелите. Щаба призова да внимаваме по празниците. Най-добрите приятели в момента са ни тези, с които не се срещаме. Не правете огромни събирания. Браншовете, които ще пострадат от мерките, ще бъдат компенсирани с две нови мерки. Първата е за служителите. Тези, които са осигурени на 8-часов работен ден, ще могат да разчитат на 24 лева на ден. На практика за тази помощ ще може да се кандидатства още от понеделник. Втората мярка осигурява 156 милиона лева за компенсация на засегнатите бизнеси. Предложенията за компенсация са в сферата на това да бъдат подкрити техни фиксирани разходи или чрез процент от оборота тези бизнеси да бъдат подпомогнати. Общо 356 000 души засегнати в секторите ще бъдат подпомогнати, обясни премиера. И ние няма да похарчиме по-малко от 350-400 милиона за компенсация. Лидера на Националния фронт за спасение на България Валери Симеонов поиска промяна на мярката 60 на 40. Затворените обекти да бъдат компенсирани с до 80% от миналогодишните им обороти. При задължение за запазване на работните места. Премиера заяви, че участваме солидарно във всички обществени поръчки за ваксини в Европейския съюз и болниците ни са готови, щом пристигне медикамент да бъде приложено лечение. Мерките бяха анонсирани на фона на 4382 новозаразени с коронавирус през изминалото денонощие. От около 10400 направени PCR теста, 42% са положителните. 1876 души са се излекували, 157 са загубили живота си, за съжаление сред тях и 3-месечно бебе. Благодарим ти. Александър Марков, за по-строгите ограничения, да кажем отново, те влизат сила от петък вечерта. И продължават 3 седмици. За образование сега Просветното министерство ще предложи удължаване с 2 седмици на учебната година за учениците от 1 до 6 клас. Така ще се учи и през юни. А за 3-те седмици от петък, в които учениците ще са онлайн, училищата ще могат да избират да ги използват или за уроци, или за проектни дейности и занимания по интереси. Защо министърът иска удължаване? Въпросът е към Яна Димитрова. Здравейте! Първата причина е, че първокласниците, които все още трудно четат и пишат, трудно ще се справят и с дистанционното обучение. За да се ограмотят, на тях им е нужен пряк контакт с техния учител. Освен това, при дистанционното обучение за малките ученици е разрешено часовете на компютъра да са само от по 20 минути, а това е крайно недостатъчно време според учителите. Друга причина е, че има семейства, които нямат отношение към образованието и така най-вероятно техните деца няма да учат по време на дистанционното обучение, така че ще трябва да се компенсират тези няколко пропуснати седмици, но вижте още в репортажа. Според министър Красимир Вълчев, последните дни много учители са предложили следващите седмици на дистанционно обучение да са ваканционни. Министерството обаче предлага да удължим учебната година. 1-6 клас с 2 седмици на този етап, като в същото време обаче трябва да имаме предвид, че следващите седмици не е добре децата да нямат ангажираност. Затова се предлага още дните от 30 ноември до 21 декември да са за дистанционни проектни дейности и занимания по интереси. Оценки за това няма да се пишат. В този случай учебните занимания ще бъдат отложени за месец юни. Възможен е и обратният вариант – сега учене, а допълнителните 2 седмици през юни за проектни дейности и екскурзии. Решението ще е на педагогическите съвети. Удължаването ще важи само за учениците от 1 до 6 клас. 7-12 клас
не искаме да навлизаме през юли месец. Толкова ни е буфера, така да го кажа, от две седмици. Това е първи Е-клас на 125 училище. Вече два пъти са учили онлайн заради карантина. Даде отражение както върху дисциплината в класа, така и върху усвояването на материала от децата. Налага се с всяко дете да има и родител вкъщи. Не всеки родител е с възможността да обясни това, което детето не е разбрало. Тя, когато съм онлайн, винаги е вкъщи. Понякога ни забиват камерите и много трудно се виждаме. А ще си вземете ли отпуска за него? Ами ще видя как се сменяме с съпруга ми. Ти знаеш ли да четеш и да пишеш вече? Средно. Мен ми харесва повече живо училище. Тук, преди да знаят за предложението на министъра, имаха подобно. Може да се обмисли решение, в което те да учат в юни месец, тъй като те приключват в края на май. За най-малките не смятам, че е необходимо. Смятам, че те ще се справят и без да се удължава. Иначе всички са съгласни, че в тази ситуация, за да спасят учителите, децата трябва да останат вкъщи. От 125 училища дават пример. Болните ученици от 5 до 12 клас, които са вкъщи, са само 11, а от 1 до 4 клас, които ходят на училище, 122. Зелена светлина за издаване на направления за PCR тестове от личните лекари. Достатъчни са два симптома за COVID. След тежки преговори, Здравната каса и Лекарският съюз се разбраха. Анексът към Националния рамков договор вече е подписан, съобщиха за посветил нас от Надзорния съвет на касата. Личният лекар може да издаде електронно направление за PCR тест след дистанционна консултация. Имате 2 или 3 или 4 от тези 11 симптома, които суспектират евентуално COVID. Аз издавам електронното направление, то отива някъде. И вие без хартия може да посетите всякаква лаборатория. Лекарят трябва да ви даде номера на направлението, за да го намерят в лабораторията. Не е ясно обаче каква част от медиците и лабораториите са технически подготвени да работят с електронното направление. Аз как да кажа дали е готово? Това го казват IT-специалистите. На нас не казват готово е. Чакаме с вас и виждаме колко е готово. От информационно обслужване отказаха среща с екипа ни, но обясниха, че електронното направление е готово. А как ще се използва, зависело от разпоредбите на Здравното министерство. В телефонен разговор семейни лекари обясниха, че софтуерът им още не е пригоден за издаване на електронно направление. Аз съм лекар, не съм софтуерист. Аз трябва да работя по същия начин, както работя досега, но вместо принт трябва да натискам иконка Send. Лимит за издаване на направления няма да има. Касата ще плаща по 60 лева за PCR тест. Очаква се анексът да бъде обнародван в Държавен вестник в петък. Тогава на практика ще влезе в сила с задна дата, 1 ноември. С него се променят и други правила в здравната система. Ще може и лекар с вътрешни болести да сключва договора в малките болници. Ще могат бързо да се, оперативно да се променят броя на леглата в зависимост от това дали има необходимост за посрещане на COVID болни. Предстоят преговори за анекс към Националния рамков договор за следващата година. От Лекарския съюз казаха, че не е изключено да поискат оставката на управителя на Здравната каса, защото преговорите досега били несигурни и двете страни не били равнопоставени. Пореден здравен абсурд. Часове наред близките на пациент не могат да открият в коя столична болница е настанен, а когато най-накрая разбират, се оказва, че той вече е починал. Кой трябва да уведоми семейството, до кое лечебно заведение е транспортиран болният? Спешна помощ, болницата или диспетчерите от 112? Майя Димитрова потърси отговор. Дни наред, понякога седмица, близки на хора, които са настанени в болници в София, не знаят къде са те. В нощта на 12 срещу 13 ноември 69-годишният Стефчо Стойков не се чувства добре. Има проблеми с дишането и сърцето, но не му е правен тест за коронавирус. В 3:30 семейството позвонило на 112. Линейка обаче не дошла. За съжаление се бави твърде много. В 6:30 на същата сутрин ние се чухме с него за последен път в този живот. Баща ми каза, че той разчита и вярва на линейката, на спешните медици и ще си изчака. Линейка идва в ранния следобед на следващия ден, близо 12 часа след първоначалното повикване. Вземат го и не могат да кажат къде ще бъде настанен. Къде е баща ми, започва да пита Ива и се оказва, че няма кой да отговори. При позвъняване на 112
те отказват да дадат такава информация. Отидохме в спешна помощ, за да изискаме оттам някаква следа, къде е баща ми. Те казаха, че за да получим такава информация, трябва да подадем писмена молба. Това се случва в късния следобед, в петък. Предстоят събота и неделя. Такава информация, вероятно, можехме да получим едва в началото на следващата седмица. Чрез познати, след часове, семейството разбира в коя болница е настанен. Минути след това става ясно, че Стефчо Стойков е починал. Не можем да разчитаме на личните си връзки, контакти, приятели или просто познати на познати. Това, което ни казаха в частен разговор в болницата, че много хора дни наред, поради вероятно същата причина, не могат да открият къде са близките им. От окръжна болница отказаха коментар пред камера, но обясниха, че са направили всичко по силите си да спасят Стойков. Потърсили са семейството, когато мъжът е починал. От пресцентъра на телефон 112 заявиха, че те само подават сигнала към спешна помощ и нямат задължение да уведомяват близките къде е настанен пациентът. Спешна помощ и Здравното министерство не отговориха на въпросите ни. Назначена е проверка, която да установи защо линейката е закъсняла и защо близките разбират в коя болница е Стойков едва след смъртта му. Това за мен е усещането за хаос, за липса на подреденост, при положение, че има всякакви начини това да бъде организирано. Абсурден случай. Жестоко за близките. Първата изцяло COVID болница у нас, Свети Мина в Пловдив, вече надхвърли определения от Здравната каса лимит и от нас лекува пациентите за своя сметка. В здравното заведение са нужни допълнителни средства и за специализирана апаратура, за да се подсигури обслужването на всички новооткрити легла. В същото време белодробната болница в Русе е препълнена и там места за пациенти с коронавирус няма. Как се справят и лекарите, и болните в тези ситуации, обобщава Деница Турньова. Добър вечер. Здравейте! Приключи трансформирането на болница Свети Мина като първото изцяло COVID лечебно заведение у нас. Разкрити са общо 137 легла, като половината вече са заети. Но заради изчерпания лимит, финансовата ситуация се усложнява значително. Здравното заведение общинско и кмета на града започва преговори с касата за увеличаване на договорените обеми. А пари за техника се събират по дарителска сметка. Нужен е и допълнителен медицински персонал, както тук, така и в болницата в Русе, където медиците карат тежки дежурства, а леглата не достигат. В това се увери и оператора Светослав Шаламанов, който влезе в COVID-отделението на белодробната болница. Как се работи на ръба на фалита и как лекари и доброволци обслужват понад 200 души дневно? Вижте в репортажа. Заради изчерпания лимит, болница Свети Мина няма да получава заплащане за новопостъпилите пациенти. Това сериозно застрашава болницата от фалит и от невъзможност да закупуваме лекарства, консумативи, да плащаме контрагентите и всичко необходимо за дейността ни. За този месец Свети Мина получава от касата 325 000 лева, изчислени на база миналогодишен прием. За новата й функция, като изцяло COVID болница обаче, е необходимо повече от двойно увеличение на парите. Освен това са нужни 75 000 лева за ремонт на кислородната система, за да може тя да достига до всички разкрити легла. Търсят се и още 6 лекари и 22 сестри. В момента в болницата помагат и 8 доброволци. Най-голямото изпитание за мен е когато видя млади хора да се влошават. От допълнителен медицински персонал има нужда и в белодробната болница в Русе, където ежедневно се преглеждат над 200 пациенти със съмнения за COVID. В вихъра на COVID-инфекцията в момента в нашия град ние работим на максимални обороти. При разкрити 36 легла можем да поддържаме до 52-54 пациента с COVID. Като това уплътнява максимално легловата база и максимално усилието на персонала. В момента 20 души от персонала са под карантина. Това наистина е една истинска война. Това е една малка рота от 70 души, от 20 от които са ранени в момента. И срещу тях е един безкрайно обемен и агресивен враг, самото заболяване. И съм много благодарен на целия екип на нашата болница, че нито един не е подгънал крак, но умората е много голяма. Всеки от лекарите ежедневно преглежда между 30 и 40 болни. И тук помага доброволци, но лекарите се надяват и на помощ от стажанти.
Пирогов, вече има апарат за извличане на кръвна плазма от преболедували коронавируса. За момента той е разположен в кръвния център на ВМА. А от столичната община ще осигурят две дежурни детски градини за децата на лекари, сестри и санитари, работещи в COVID-отделения. И лъч надежда, първите вакцинации срещу COVID-19 могат да бъдат направени в Европейския съюз преди края на годината. Това каза днес председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен по време на дебат в Европейския парламент. А редица държави в Европа вече предложиха конкретни мерки за безопасни коледно-новогодишни празници. Още за имунизационния план на Стария континент. И как ще отбележим едни от най-светлите дни от Теодора Гатева. До сега Европейската комисия е подписала 6 договора с фармацевтични компании. Общо за всички страни са осигурени над 800 милиона дози за население от около 460 милиона. Първите европейски граждани могат да бъдат вакцинирани преди края на декември. Най-после виждаме светлина в края на тунела. Ваксините са важни, но това, което е по-важно, е процесът на вакцинация. Държавите членки трябва да се подготвят. Преди да бъдат въведени в употреба, различните ваксини ще трябва да получат одобрение от Европейската агенция за лекарствата, че са безопасни и ефикасни. А как ще празнуваме нова година и Коледа? Италианците традиционно карат ски. Вече е ясно, че на тази традиция ще бъде сложен край. Големите ски курорти остават затворени. Италия забрани коледните базари на открито. Френският президент Еманюел Макрон обяви, че до Коледа в страната ще отворят магазините, кината и театрите. Ресторантите обаче ще заработят едва в края на януари. Затворени остават и ски курортите в страната. От 15 декември се въвежда вечерен час, който няма да важи единствено за Бъдни вечер и 31 декември. Може и да няма събирания с баби и дядовци, с чичовци и лели, но радостта от откриването на подаръци по телката ще я има. От 28 ноември ще бъдат разрешени литургиите, но само в присъствието на не повече от 30 души. В Великобритания в дните между 23 и 27 декември ще бъде позволен така наречения коледен балон. По време на празниците британците ще могат да се събират по домовете си, както и на открито пространство, където спазването на дистанция е възможна. Временно ще отпаднат забраните за пътуване. Проектоплан представи и Германия. От 1 декември ще могат да се събират по две домакинства от по максимум 5 души. Бройката не включва децата под 14 години. Между 23 декември и 1 януари е възможно да се увеличи броят на хората и домакинствата, но това ще зависи от броя на заразените в страната. В Испания общо ще могат да празнуват максимално 6 души, а препоръките са всички празненства по възможност да се провеждат на открито. Добрата новина е, че въпреки усложнените възможности за пътуване, дядо Коледа ще успее да разнесе всички подаръци. У нас напрежение в триъгълника на властта заради по-строгите ограничителни мерки. Протестиращи се опитаха да влязат в сградата на Министерския съвет. Стигна се до спречкване с полицията, хвърляне на бомбички и димка. От МВР заявиха, че по време на демонстрациите няма задържани лица. Репортаж на Тихомир Игнатов. Докато властта съобщаваше по-строгите мерки за овладяване на епидемията от COVID-19, отвън скандираха оставка. Държавата не трябва да се затваря. Да бъде свобода. Напрежението ескалира след призив за нахлуване в сградата на Министерския съвет. Да става каквото сте! Един път се живее! Влизаме ли да пием шамари? Влизаме ли? Част от протестиращите се опитаха да пробият полицейския кордон. Стават ни пак без работа, идват празници, тама си стъпихме на краката и отново отиваме по дяволите. Искаме социална реформа, че ни спаси ново свежо правителство с млади и нови будни хора. Сред протестиращите бяха представители на Орловград, Движение Възраждане, АБВ и майки от системата ни убива. Отправени бяха остри критики към действията на здравния министър. Сигнал е изпратен и до прокуратурата с посочени закононарушения. Към протеста се присъединиха и от Националния отбор по фигурно пързаляне. Не искаме просто да ни се разреши да тренираме. Тази година е предолимпийска и съответно се взимат олимпийски квоти. Протестиращите обградиха за кратко входа на Народното събрание, майките от системата ни убива продължиха към Социалното министерство, където бяха изсипани боклуци. Яйца полетяха към сградата. Екипът на БНТ за пореден път стана обект на словесна агресия. Парламентът каза не на предложението на ГЕРБ за свикване на Великонародно събрание за приемане на нова конституция.
Предложението беше внесено изненадващо в дневния ред и очаквано не събра необходимите 160 гласа. През лятото, на фона на антиправителствените протести, премиерът поиска рестарт и конституционни промени. През септември управляващите успяха да внесат проект за нова конституция с подписите на Воля. От партията обаче днес не подкрепиха свикването на Велико народно събрание и гласуваха въздържал се. Деси Маркова проследи дебата. Деси, освен обрата на Воля, имаше ли други изненади днес? Предизвестено беше това решение да бъде отхвърлен проект за избор за Велико народно събрание. Нещо, което стана ясно още през есента, когато опозицията БСП и ДПС казаха, че категорично няма да подкрепят такова решение. И така очаквано днес депутатите не успяха да съберат 160 гласа, колкото са необходими, за да бъдат проведени избори за Велико народно събрание. Опозицията днес се лиши от възможността правителството да подаде оставка, както се зарече министър-председателят през лятото, когато каза, че ако бъде направен избор за Велико народно събрание, той ще я подаде веднага. 111 гласа за дошли и от дистанционно гласуващи да подкрепиха проекта за свикване на Велико народно събрание. 93 от опозицията и напусналите БСП бяха против. Днес, уважаеми, имате шанс да получите оставката на премиера Борисов. И много странно, че точно вие, опозицията, се противопоставяте на този шанс. От БСП видяха в днешното извънредно вкарване на тази точка в дневния ред кьорфишек и опит за прикриване на несправенето на правителството с коронакризата. Напротив, те разобличават до голо самият характер на властта. Власт изчерпана. Власт безидейна. Власт оплашена. Но власт готова на всичко, за да остане на власт. От ДПС смятат, че ГЕРБ не зачитат и сега действащата конституция, за да искат нова. Когато ГЕРБ говори и предлага нова конституция, поне трябва с действията си да докаже, че спазва сега действащата. От Воля, които се подписаха под проекта за нова конституция, днес решиха да се въздържат. Прагматичните действия са най-важни. Затова ние участвахме в даването на шанс както на политиците и на всички претендиращи за промени в Конституцията. Според напусналите групата на БСП, настоящата Конституция е достатъчно устойчива и създаването на нова не може да е самоцел, особено за това Народно събрание. Няма как ние, народните представители от настоящия парламент, да си приписваме такъв отговорен мандат. В отговор Тома Биков от ГЕРБ обяви, че Конституцията не е Библия, за да не може да се променя. Каза още, че не са обявили война на настоящия основен закон. Ние направихме това предложение в една ситуация на силно обществено напрежение, с желанието да обособим място, в което политическите партии, гражданското общество и българските граждани да могат да проведат дебат за бъдещето на България. Широк обществен дебат за нова конституция така и не се състоя. Това беше една от критиките на Венецианската комисия от преди дни. Временната комисия за обсъждането на проекта за основен закон беше атакувана от президента пред Конституционния съд и проведе само едно заседание. Протестиращи се събраха и тази сряда пред Съдебната палата в София. Те коментираха отхвърлянето на предложението за свикване на Велико народно събрание за нова конституция. Според тях нова конституция вече не е нужна на управляващите, тъй като, цитирам, вече си имат локдаун. Основното искане на протестиращите е оставка на главния прокурор Иван Гешев и на Висшия съдебен съвет. Те настояват прокуратурата да разследва как се стигна до положението, в което се намира здравеопазването днес. Основен организатор на протеста е Правосъдие за всеки. Оттам призоваха присъстващите да спазват противоепидемичните мерки. Повече от 7 часа депутатите обсъждат на второ четене държавния бюджет. Заседанието следи Милена Кирова. Добър вечер, Милена. Параметрите на бюджета, какви са те и ясно ли е? Добър вечер. 215 от 251 страници по доклада от законопроекта за държавния бюджет успяха да разгледат депутатите днес в пленарна зала, като заседанието им продължи до 20 часа. Те успяха да разгледат и да гласуват бюджетите на отделните министерства. Така на практика, например, са предвидени повече средства за култура. По-активни днес в разискванията бяха отляво. В началото на дебата председателят на БСП за България Корнелия Нинова за пореден път призвава
призова да се прекратят разискванията по държавния бюджет и да се включат в него нови текстове, които да гарантират бъдещето на хората, по нейните думи, за да може да се вкарат нови социално-икономически мерки предвид и затварянето на някои сектори от в петък тази седмица, като отляво предложиха още да се вложи следното, а именно еднократната помощ при раждане на второ и трето дете при родители, които са осигурени 2 години назад, да стане 6500 лева. Предложение, което в крайна сметка беше отхвърлено, вижте още от дебата. Имам предвид противоречивите послания към обществото. Ще има детски за всички деца, без подоходен критерий. После няма да има детски за всички деца, за да има заплатите на полицаите. После ще има заплати на полицаите, но няма да са за сметка на детските. Съвсем наскоро, миналия месец, господин Борисов в движение подари нов договор за 1 милиард лева. Повтарям, за 1 милиард, не дори за 800, а за 1 милиард лева на държавна фирма Автомагистрали. Нормално ли е да се раздават пари така без обществени поръчки? Мотив за отхвърляне на предложението в никакъв случай не може да бъде няма пари. Ако слушаме господин Гьоков, трябва държавата да се откаже от другите дейности и тези дребни суми, 800 милиона и 15, 1 милиард, нали, да се дадат и няма проблем. А какви са конкретните параметри на бюджета? В него за следващата 2021 година са предвидени повече разходи, отколкото приходи, и още дефицитът да бъде 5% от брутния вътрешен продукт. Държавният дълг е пресметнат на 25,6%. Предвидени са средства и в борбата с коронавируса. Така, например, са заложени 1 милиард и 600 милиона лева за подкрепа на домакинствата и още 0,5 милиард за подкрепа на бизнеса. Какво се променя? Минималната работна заплата нараства до 650 лева. Увеличение има и в други сектори. 10% увеличение на заплатите в бюджетния сектор, 15% в системата на МВР и 30% увеличение на заплатите за работещите на първа линия в борбата с коронавируса. Предвидено е и данъчно облекчение за децата, 4500 лева за първо дете, като сумата нараства до 13 500 при многодетните семейства. Един последен штрих от дебатите днес в пленарна зала. Народният представител Павел Шопов беше отстранен за едно заседание. Всичко започна заради това, че той отказва да си постави предпазна маска. След многократни молби от страна на председателстващия в този момент Валери Симеонов, в крайна сметка се стигна до реплика от страна на Павел Шопов към Валери Симеонов и той беше отстранен от заседанието и напусна пленарна зала. Очаква се депутатите утре да гласуват окончателно държавния бюджет за 2021 година. Благодарим ти, Милена Кирова, с параметрите от бюджета и да, мерките са за да се спазват. Президентът Румен Радев наложи вето на текст от промените в закона за ДДС. Според държавния глава с него се въвеждат нови положения в закона за потребителския кредит, които са недопустими в една правова държава с разделение на властите. Румен Радев смята, че те ограничават правото на защита и достъпа на гражданите до съд. Стотици таксита и автобуси излязоха на площад Батенберг с искане незаконният превоз у нас да се наказва с затвор. Те са против наложеното от президента и прието от депутатите вето върху инкриминирането на нелегалния превоз. Ако депутатите не приемат отхвърлените текстове, от бранша заплашват да спрат превозите за дълъг период от време. Според превозвачите, проблемът съществува вече над 20 години. Незаконният превоз в България взима дял над 70%, което ги заплашва от фалит. Искаме ясен и категоричен текст, който да инкриминира деянието. Но ако няма затвор за нерегламентирания шофьор, водач, превозвач, и ако няма конфискация на моторното превозно средство, било то автомобил, било то минибус или автобус, няма да има решение на въпроса с нерегламентираните превози. От 9 до 11 часа превозвачите спряха работа. Всички междуградски автобуси няма да се движат до полунощ. Това създаде проблеми на много места. От автогарата в Хасково тази сутрин не потеглиха повечето автобуси до основни дестинации, като София, Пловдив, Кърджали и Свиленград. Виждаха се само автобусите до част от селата в района. На Свиленград на погребени отиваме. Няма автобус, няма как да отида на работа. Не одобрявам, обаче и те имат право. Защото не могат да печелят хората и затова имат някакви протести.
А ситуацията на граничния пункт Кулата Промахон вече е значително по-спокойна. Движението през днешния ден беше интензивно за тежкотоварни камиони, но километричните колони от вчера се стопиха още сутринта. Причината – гръцките власти отмениха временно бързите антигенни тестове, които правеха на шофьорите на камиони. Пунктът остава затворен за преминаване в Гърция с цел туризъм. Премиерът на Република Северна Македония Зоран Заев заяви, че с България страната му има обща история, а Гоце Делчев е революционер и за българи, и за македонци. В интервю пред журналиста Любчо Нешков от агенция БГНС той увери, че Скопие категорично ще се противопостави на езика на омразата към България, който по думите му трябва да бъде прекратен незабавно. Документът не е за министерката Екатерина Захариева, за премиерът Борисов или за другите членове на владата. Документите са за граѓаните, за българите, за македонците да знаят как да е. Таму, покрај тоа, што покажуваме дека немаме територијални претензии, дека не се мешаме во внатрешните работи. Во овој документ, дополнително пояснувајќи го и определувајќи го договорот за пријателство, соработка и добрососедство со Бугарија, номинираме јасно дека немаме малцински претензии. Директно во договорот. Тој договор, што ќе го подпишеме, меморандум е помеѓу двете страни, треба двете меѓувладени комисии да го усвојат. Владата на Република Северна Македонија ќе го одлучи, ќе го објави во службен вестник, за да има правни обврски за едното реализирање. Към Съединените щати сега, борбата с коронавируса и имиграцията са сред приоритетите за първите 100 дни на новоизбрания американски президент. Джо Байден каза в интервю за NBC, че готви законопроект, който ще позволи на 11 милиона души без документи да получат гражданство. Какво още ще се случи в Съединените щати в първите месеци от управлението на демократа? Вижте. Действията ми до голяма степен ще зависят от сътрудничеството с Конгреса, поясни Джо Байден. Ще бъдат отменени укази на Доналд Тръмп, свързани с екологията, които според Байден са били изключително разрушителни и са повлияли върху здравето на американците. Байден заяви, че има намерение да очертае редица мерки, по силата на които местните власти и обикновените граждани да получат финансова помощ. За пореден път избраният за държавен глава каза, че една от най-важните му задачи ще бъде да обедини обществото. Той не изключи част от постовете в администрацията да бъдат заети от републиканци. Едва ли обаче това ще стане скоро, добави Байден. Екипът му вече има достъп до ежедневните доклади със секретни разузнавателни данни. На излизане от залата, където Байден представи част от екипа си, той беше запитан дали вече е чел подобна информация. Беше ми предложено, но не съм ги преглеждал днес. Това ще се прави редовно. След като получих достъп, всички бяха много учтиви. Предложиха цялата информация. От имената, които вече са обявени като част от новата администрация на Белия дом, става ясно, че във външно-политически план Вашингтон ще се обърне към традиционните си съюзници. А когато бъдат избрани и назначени, новите лица не само ще възстановят, но и ще преосмислят американската външна политика, каза още Байден. С оптимизъм реагират и пазарите. Един от основните индекси на американската фондова борса Dow Jones се повиши значително след изявите на Байден. И пак се връщаме към водещата ни тема от днешния ден. Новите ограничения, които влизат в сила от петък, вече срещнаха недоволството на някои сектори от бизнеса. Какво предстои в Бизнес БГ? Тази вечер Илина Бисерова. Включваме с подробностите. Добър вечер. Добър вечер. След като днес беше прието част от икономиката да остане на пауза, ще го има ли зимния сезон, исканията на туроператорите и стигнаха ли до предвидените мерки и помощи до фирмите? И още една тема – бюджет и ковид-отражение. С икономиста Георги Ангелов ще говорим за едно съществено, но не особено забелязано перо в държавната сметка. За срива на мигрантските пари очаква се над 2 милиарда лева по-малко да постъпят от българите в чужбина. И още за черния петък, който тази година ще е изцяло онлайн и двойният ръст на онлайн търговията. Започваме в 21 часа. Илина Бисерова за предаването Бизнес БГ. Почина Евгений Диков, член на Висшия съдебен съвет, магистрат от кариерата, бивш директор на националното следствие. В ВСС беше избран от квотата на следователите с пълно единодушие. 25 ноември е избран за Международен ден срещу насилието над жени. Специална прожекция на ранобудна пробуждане пред галерия Квадрат 500 отново вади на светло проблема и насочва общественото внимание към него. Тревожната статистика за домашното насилие сочи сериозно увеличение, особено във времето на COVID-пандемията. Международният проект с участието на актрисата Диана Димитрова търси общественото внимание към тежкия проблем с насилието срещу жени.
Клипът е част от кампанията на фондация Improve, която от години работи активно по темите за превенция и професионална помощ на засегнатите. В 3-минутното видео се обръщат към жените, преживели такива тежки ситуации, с обещание за подкрепа и събиране на нови съмишленици за каузата. И новината, която разтърси света, отиде си футболната легенда Диего Марадона. Аржентинецът почина на 60 години от инфаркт, който го покоси дни след като претърпя операция заради хематом в мозъка. Аржентина обяви 3-дневен национален траур. Тереза Ставрева в студиото, за да ни припомни някои от най-забележителните моменти от футболната кариера на Марадона. Здравей! Здравейте! Считан за най-великият футболист на всички времена. Боготворен от милиони. Това е Диего Марадона. Новината за кончината му покоси буквално за минути целия свят. Каквото и да отличим в този момент ще бъде крайно недостатъчно, затова предлагам да си спомним за него чрез нещото, което Марадона обичаше най-много, а именно футболът. Следващите кадри са от мачът на Аржентина срещу Англия през 1986 година, когато Марадона отбелязва считания за най-красив гол на 20 век. Историята на Марадона и реакциите, които новината за кончината му предизвика след минути в спортната емисия. Тереза Ставрева, водещата спортна новина днес. Завършваме с нещо любопитно. Японска компания предлага екстравагантен начин за предпазване от коронавируса. Това са маски за 1 милион йени. Почти произведения на изкуството. Двете ръчно изработени маски са с пришити диаманти, кристали и японски перли. Диамантите са с тегло 0,7 карата, а допълващите ги кристали са 300. 330 пък са перлите на другата маска. Целта на производителя е била да повиши настроението на клиентите и да стимулира модната индустрия, пострадала от пандемията. Клиенти обаче смятат, че за маските ще е нужно и подходящо облекло, а това определено би ги затруднило. А в 21.30 тази вечер гледайте филма на режисьора Николай Василев и оператора Борислав Георгиев «Новодомци». За историята на 8 младежи с лека умствена изостаналост, израснали в домове за изоставени, които трябва да напуснат. В новото място се страхуват от тях, а от старото не ги пускат да си заминат. Гледайте още в рубриката «В кадър». Още новини ще намерите на сайта ни, мобилното ни приложение и страниците на Посвети у нас в социалните мрежи. Времето сега. Хубава вечер от нас. Довиждане.